В това интервю с Георги Изборски и Силвина Белилали ще говорим за раждането, живота и отвъд него. Всеки човек, който познава великите божествени принципи, знае, че трите основни принципи са любовта, мъдростта и истината. В едно от интервютата ни вече говорихме за принципа на любовта. Днес ще поговорим за мъдростта и нейното проявление в рамките на безценния дар, който ни е даден – живота. Животът се равнява на любов и любовта се равнява на живот. Има ли любов? Има живот. Има ли живот? Има любов. А иначе във Вселената водят така. Ако има съзнание, има живот. Няма съзнание, няма живот. А има ли живот? Обязателно има съзнание. Това са дефинициите вселенската и земната, която е направена. И заради това живота е равностоен на любов. Да се обичат, да има обич, да има хармония, да има мир, да има разбирателство. А любовта е комбинация на всички добродетели. Защо е даден живота? Да се научиш да обичаш земята, по която ходиш, тревата, по която стъпваш, камъчетата, водата, въздуха, който дишаш, небето, дърветата, къщите. Да не говорим за всички живи същества. От мравката до слона. Като на първо място слагаш разумността. И това е човека. Но когато достигнеш до космическата максима, която казва така: духовното съвършенство започва тогава, когато човек стане способен да вижда равенството и правото на живот на всички живи същества. Цитирам го дословно от морално-етичният кодекс на Вселената. Колкото съм го запомнил. Тоест, ние идваме тук на тази земя, раждаме се, преживяваме всичките тези неща на житейския цикъл и умираме с една основна задача – да се научим да обичаме. Абсолютно. Точно в десятката го каза. Да се научим да обичаме. Да се научим на любов и това да стане наш навик, наше естество, неизменяемо, необращаемо, невъзвръщаемо. Това е. Значи, но да стигнем до това състояние на ума, на сърцето, на тялото по най-естествен начин. Едва ли много хора знаят какво е принципа на мъдростта? Какво заключва този принцип, какво отключва този принцип също и какво представлява той? И какво означава да проявим принципа на мъдростта, да го приложим в живота си? Преди да стигнем до любовта, към любовта ни водят двата принципа – мъдростта и истината. И те ни правят свободни, освобождават духа ни и ние само по този начин може да стигнем до любовта, до истинската, безусловната божествена любов. Мъдростта е един от основните стълбове, които са три и които крепят принципи, които крепят Вселената. Съзнанието, живота, всичко. Това са любовта, мъдростта и истината. Мъдростта е сложена точно между тях и точно и там мястото, защото тя е свързващия елемент. Какво е мъдрост? И защо човек трябва да помъдрее? И след като помладее, той започва да става все по-човечен и по-човечен, по-добър и по-всеобичащ. Основните подпринципи на мъдростта, това е първия принцип е знанието. Човек не бива да остава невеж, защото поради невежеството много бърка. Той не знае. Значи първото е човека да иска да махне това невежество чрез знания. Обаче той трябва да се стреми към знания, които са му полезни. И тези знания те водят към мъдростта само ако бъдат приложени. Ако не са приложени, всички знаят имат морал. Да. Обаче ако не го приложиш това на дело, а си останеш същия обикновен, елементарничък човек такъв, значи то не може да се превърне в мъдрост. Значи този принцип, който не те води към мъдростта. Другият е принципа на приемането. Принципа на приемането и на съгласяването. Той се състои от две части. Принципа на приемането е
каквото има да го приемеш и да го осмислиш защо е така. Защото човек, ако не го осмисли, мъдростта е да го осмисляш. Това е мъдростта. Значи има съзнание, ами има осъзнаване. Съзнанието ти е дадено, но за да го осъзнаеш нещо, трябва да си помадял. И трябва да си минал и през школата на истината. И третия принцип, който е, това е умереността. Винаги да си умерен във всичко. А земните жители прекаляват. А тази прекаленост винаги носи негативи. Или може да се каже, винаги се наказва. Защото, пак ще цитирам, тя е толкова известна поговорката за прекаления светец, че няма смисъл да я казвам, но прекален светец и Богу не е драг. Точно поради тази причина. Но умереността е тъй наречената не само следа, а златна следа. Златната следа, в която си. И винаги да знаеш, значи да уравновесяваш вездата между добро и зло. Да знаеш, че и злото е необходимо, колкото доброто за момента. Да ги различаваш. И винаги да знаеш, че злото можеш да го обърнеш в добро. Това е. Както и доброто в зло. Тогава вече е дошла мъдростта. Без тия три основни принципа, където е, не може да стигнем никога до мъдростта. Помъдрелият човек, той обикновено е здрав, богат и щастлив. Само защото е мъдрец. Той може да живее в една колиба. Значи, но е доволен от това. И мъдростта всичко, когато винаги си доволен, това също е под принцип, може да се каже, на мъдростта. Значи, вече човек е помъдъл, за да бъде доволен от това, което му се дава. Но това не значи да не се стреми да си подобри дори и материалното положение, но само с позволение, с честни, с почтени средства. Това е истинското богатство. Ако се стремиш да си оправиш положението, както много хора се стремят на всяка цена да станат най-малкото милионери, нали? Скоро говорих с един и той вика, искам да стана милионер и вече съм на път. Един куфар пари. Като го напълна, то куфар вика с евро ще е 1 200 000, примерно. И аз викам, защо бе, моето момче, ти си млад мъж, така. Нещо друго, за какво си ти тия пари? Искам да напълня един куфар пари. Да стана милионер, да видя как се чувстват милионерите. Само за това. Това е амбиция, това е страст. Това нищо не те води по пътя на духа. А си дошъл при мене за акъл и да ме слушаш. Нали? Викам, това е прекрасно, че си дошъл. Кой ти е казал, не знам. Обаче аз викам, на тебе не мога да ти помогна. Ти, защото целта са ти не с тия пари да направиш нещо. Примерно, купи и направи с тия 1 милион 100 оранжери. Значи, почваш да плащаш на хората и почваш да изкарваш екопродукция, био, която е чиста и да даваш. Напред си осигурил работа, без да мислиш колко ще спечелиш. Ти. Важното е какво ще дадеш на хората. Това гледа Господ. Той е 1 милион, спокойно можеш да направиш такова стопанство и да го имаш. А след това Господ ще започне да ти дава. Той знае колко, кога и как. Защото вижда, че ти честно подхождаш към нещата. А сега ти искаш 1 милион. Ма 101 милион може да си купиш на яхта. И да си я кадаш сам. Добре. Каква полза за всички останали? Напротив, тая яхта замърсява морето. Ще мори рибата. За нея трябват средства. Всичко това отива така, от един комин да изгаряш нещата. Тая енергия, вика, после ти се пише на тебе на гърба, защото ще имаш още много прераждана или на тази земя, или някъде другаде, докато си научиш урока, че трябва да работиш, като правиш нещо, правиш го в името на някакъв колектив и за другите, за благото на хората и на човечеството и на планетата. Основното, на което ни учи принципът на мъдростта, е да обичаме живота, да го пазим, да го ценим. Не случайно споменава, че започнахме с любовта, защото това наистина е първия божествен принцип, която любовта можем да я наречем тъканта на творението. Значи, ако Твореца създава тази тъкан, духовете, които са от лъча на мъдростта, от тази тъкан, чрез творчески процес, създават форми. Това са човешките души и всички други форми в Вселената и всички други души, които съществуват. Тоест, любовта е материята,
т.е. тъканта, а мъдростта е този творящ принцип в действие, творението в действие. Затова има и богове на сътворението, има и богове на разрушението. И в този смисъл смъртта и всички духове и същества, които работят по линия на разрушението, са част от принципа на мъдростта. Когато говорим за живота, обикновено казваме живота на земята. Нали? Хората си възприемат това като живота. Но това е една много малка частица от това, което ние наричаме целокупния живот. Целокупният живот е от излизането на душата през всички фази, които тя преминава, минавайки през най-различни въплъщения и опитности. Нали? Която една от тези опитности тук на земята ние наричаме живот. А прекратяването на тази опитност ние наричаме смърт. Но има множество такива начала и край на подобни процеси. Нали? Целокупният живот. Мъдростта се свързва с светлината, защото това е функция на разумността на човека. Стъпките, за да стигне човек до мъдростта, истинската мъдрост са когато си минал през любовта, както казва учителя, свързал си се с извора на любовта и имаш вече достатъчно енергия, която тая тъкан на любовта ти дава, тогава ти се дава вече мъдростта. Като първата стъпка е просветлението. Какво е просветлението? Онзи ден беше Стефанов ден и писах, че сме получили всички венеца на правдата. Венеца на правдата е един светлинен обръч около главата на човека. Но когато този светлинен обръч се изпълни с светлина или се изпълни с любов, нали, любовта е тъканта на творението, тогава вече говорим за просветление. И има още 12 стъпки, докато човек стигне до мъдростта. На много малко хора се дава мъдростта. Нали? Това са наистина посветените учители, на които се дава достъп до изворите. Тоест, твоето съзнание се свързва с изворите на познание. Ти ставаш проводник и чрез словото си ти съграждаш. Нали? Преди малко, Георги, докато говореше, наблюдавах процесите, които текат в този момент. Божието Слово, това е, може би, основната му функция. То съгражда. Тоест, говорим за дадено нещо и точно в този момент, понеже ние говорим за това и понеже нашето съзнание е насочено натам, светлата сила работи и създава нещо, нали, в това направление, същото, за което говорим. Аз споменах за изворите, но има едни течения енергийни в Божествената Вселена, и на Христово, и на Божествено съзнание, и на всемирно съзнание, които ние наричаме реки. Реката на мъдростта, когато човек се окъпе в реката на мъдростта, т.е. когато чрез тази река той се свърже с извора на мъдростта, с източника на това вселенско познание, откъдето може да черпи знания за всичко. Значи това не е акаша, хората бъркат акаша с, аз ги наричам изворите, те са си точно това. Всеки принцип има един такъв извор, откъдето се съхранява знанието. Това е вселенското знание. Докато акаша, това е опитността на душите. Нали? Нещо като склад за информация, за нещата, които душите на Земята и на всякакви такива планети са преминавали, са минавали през различни състояния и там е тази опитност. Тя е записана. Окъпването в реката на живота или в реката на мъдростта дава на човека просветление, дава младост, дава жизнена сила, нали? Реката на живота, какво друго да дава? Жизнена сила, дава обновление. Искам да спомена нещо, което е доста важно. Казах, че най-висшата мъдрост е да ценим живота. Няма по-висше благо от живота.
Защото всъщност това е нещото, което сам Твореца е заложил като принцип, нали, и за което той е работил. Творческата енергия, кундалини енергията, която хората много така грешно бъркат с сексуалната енергия, идва от всемирното съзнание, идва от Твореца тази енергия. И затова тя е най-висшата. И затова престъпленията, свързано с извращенията с тази енергия, хомосексуализъм и всякакви други подобни, са най-тежките извращения. И там това е наистина най-тежката карма. Защото това е злоупотреба с най-висшата енергия. Тази енергия е творческа енергия. Тя наистина създава живота. Нали? В този смисъл, тя не случайно е във втора чакра, която е чакрата на живота. Нали? Там е съсредоточието на тази жизнена сила, на енергията на сътворението. И когато нали, се получи сливането на мъжки и женски принцип, да кажем при полов контакт, тази енергия наистина съзидава, нали, на това ниво. Но на по-високите нива тя вече съзидава много по-висши неща. Така че кундалини енергията също е едно от проявленията на мъдростта и на творческата енергия на битието. И в този смисъл престъпленията срещу живота, които хората извършват, тук ще ги изброя, убийства, самоубийства, аборти, обсебване на живота на другия човек, изтребване на същества, независимо дали това са насекоми, хора, животни. Като казвам убийства, това не става въпрос само за убийства на хора. Отнемане на живот. Това, което Твореца е заложил, ти да го отнемеш, това е престъпление срещу Твореца. Нали? Затова, когато нарушаваме този принцип на мъдростта и убиваме, това е наистина най-тежкото нещо. Какви са последствията? Когато човек пролива кръв, страда неговата кръв. Нали, това вече от безкрайния си опит с хора последните години установявам, че хора, които са отнемали живот, своя или чуж, независимо на какви същества, страда кръвта им и страда сърдечно-съдовата им система. Те си отиват с инфаркти, те имат тромби в кръвта и всякакви други хемофили, проблеми на кръвта, имат проблеми с вените, спазмирали кръвоносни съдове и така нататък. Това е абсолютната духовна причина за болестите на сърдечно-съдова система и на кръвта. Епилепсията е болестта на убийците. Това са хора, които, да кажем, съм работила с такъв човек, който е бил палач в едно прераждане. И този човек сега страда от епилепсия. Той със всеки припадък отново и отново преживява смъртта и последствието на това, че той е отнемал човешки живот. Нали? Животът е наистина велико благо и възможност на душата да израсне. Защото горе всичко бих казала, идеално. Нали? Горе карма няма. Тук това измерение, което, нали, четвърто, но вече пето измерение на Земята, т.е. тук за в бъдеще, за новата раса, принципите на кармата няма да владеят в тази степен, както е било до сега в четвърто измерение. Но тук в това измерение човек минава и през злото. Нали? Което за хората, те смятат, че това е голямото страдание и се тръшкат, и се оплакват, и се опитват да избягат от това нещо. Но всъщност това е една велика възможност душата да израсне. Страданието. Обърква ли се житейския път на душата, ако по една или друга причина раждането е предизвикано и детето е родено по-рано? Ако се погледнат космическите закони и изходиме от астрономическите закони, според това каквото е разположение на небесните тела, нали, може да се обърка до някъде програмата на детето, която е спусната отгоре. Обаче има нещо друго. А това е, че всичко може да се коригира. Великата светла разумна сила е нашия родител, баща и майка, която моментално коригира нещата и на това дете в последния момент му е даден шанс да живее. И като му се дава шанс, му коригират и съдбата. Т.е. неговия план, неговата програма за бъдещето и за живота на Земята.
Светлата сила е подредила сценария на нашия живот до най-малката подробност във всеки един миг, във всяко едно нещо, което ние преживяваме. Ако човек има дара на различаване и е буден, съзнанието му е будно, т.е. той има и мъдростта вече в някаква степен и разпознава истината в нещата, на него Бог му говори в всяка една ситуация. И той всъщност, свързвайки се с тази творческа сила, се превръща в сътворец, защото той съучаства в процеса, който светлата сила води на Земята, нали, чрез неговото присъствие тук. В този смисъл, хора като нас са сътворци, защото ние чрез словото си, чрез молитвите си, участваме в това да се съгради нещо. Докато при повечето хора те са просто участници в един филм, без обаче да осъзнават това. Нали? В един живот са жертва, в друг живот са агресори. Нали, вече зависи как господарите на кармата са подредили сценария. Но това, че те участват, нали, е една илюзия. Тоест, че те избират и че те са сценаристите и че те могат нещо да променят. Нали? Можеш да промениш в момента, в който ти излезнеш от влиянието на господарите на кармата. До този момент ти си в тяхното владение и живота ти се ръководи от тази сила. Да, може би можеш да промениш твоето отношение към нещата, да осъзнаеш. Това е, което можеш да промениш. Всъщност, когато промениш това, тогава нещата се променят. Сценария се смекчава. Тоест, ако аз съм била, да кажем, сериен убиец и в това прераждане съм епилептик. Ако аз това нещо го приема и се стрема към чист живот, аз ще се изплатя тази карма, най-вероятно. Или в една много голяма степен ще я изплатя и нещата ще почнат да се смекчават в моя живот. Ситуациите да стават по-меки. Срока на, както казва Георги, на присъдите да бъдат по-кратки. И дори вероятността да се изплатя напълно кармата не е никак малка. Но ако аз се тръжкам и се ядосвам и негодувам и недоволствам, тогава нещата се влошават. Тоест, епилептичните припадъци стават все по-чести, защото човек не си учи урока. Скоро една моя роднина точно на бъдни вечер се заключи в апартамента си и прекара сама бъдни вечер. Но тя не потърси причината в нещо друго, а реши, че фирмата, която е произвела вратата, е виновна за това нещо. Нали? Тоест, това са ненаучени уроци и едно недоволство, което продължава и в крайна сметка, нали, ти дават следващ урок. Значи, трябва да минеш през още едно заключване и още едно страдание, за да разбереш всъщност какво иска да ти каже светлата сила. Има въпрос за раждането с секцио. При първата си бременност чух глас в просъница, който ми казва: ще трябва да направим Елисей. Силвина обясни, че това се случва, когато се всели по-висок дух. При тази размяна има ли промяна на кармата и душите на децата винаги ли са свързани кармично с тези на родителите си или може да се срещат за първи път? Едно време, когато се ходеше, човек трябваше да служи, да бъде войник, и там го научаваха, че всяка заповед е предпоследна. Няма последна заповед, която да е дадена и нещата да са абсолютно стационарни. Значи, те са подвижни. Всичко в Вселената е в една динамика, една подвижност, едно трептене. Както всяка една наша клетка вибрира. Това е. Тя трепти. И когато всеки един лекар, аз съм говорил с много, никога не казват: изродихме детето, което е със секцио, казва: извадихме го. Значи, не е родено по естествен път детето. А това има известно значение. Защото по естествен път то си минава през всички кармични неща, които самата душа е направила или неговите роднини. Нали, близките и познатите също, те са един колектив, така да се каже. Нали. А когато е чрез секцио, това е направено, за да може кармичните дългове да бъдат изчистени. Много по-бързо и много по-леко. Това е само чрез типа раждане.
Значи светлата сила отгоре мисли, понеже сега това раждане е възможно само при това напредване на медицината. Иначе не може. Иначе трябва да се роди по естествен начин. Това е някакъв бонус, който се дава на целия род, не само на него, на целия род и на майката, и на цялото семейство, по вид бонус е. Както инвитрото, нито се зачева по естествен начин, нито се ражда по естествен начин, но Бог е разрешил и дава душа в този ембрион, в това тяло, който се ражда и после живее пълноценно на земята като един човек. Душата пътува между измеренията, които са отключени за нея, идвайки на една планета, както е Земята. Да кажем за сега, за душите на Земята бяха отключени 7 измерения. Сега при новата раса ще бъдат отключени 8 измерения. И какво става? За да се въплати една душа, както сега да кажем, душите от новата раса изчакват въплъщение и те са в 8 измерение. Там са. И когато дойде момента, нямате представа колко много иерархии участват в процеса на въплъщение на една душа. Има духове, които създават светлинни канали, за да може тая душа да стигне до съответното измерение. Т.е. да премине от 8 в 5, както да кажем, ще бъде в бъдеще. 5 измерение и вече на Земята. Има същества, които създават специално привличане между мъжа и жената точно в този момент, за да припламне един особен огън, който да събуди тази съзидателна творческа енергия от двамата. Това изобщо не е един механичен процес, така както науката смята, че ще направим сега, ще оплодим яйцеклетката и с това нещата приключват. Но това не е във владенията на човека. Тоест, зачатието не е нещо, което е механично. То е един много сложен духовен процес. И така, значи, душата от едно от измеренията, в което стоят душите, които са горе, както сега са чистите души от новата раса, се прави светлинен коридор и тя се въплъщава и това става в момента на зачатието. Душата влиза в момента на зачатието. Кога си отиват душите? Рано. Много често спонтанен аборт. Мисля, че имаше такъв въпрос. Душите, които се абортират, са души с много тежка карма. Тук пак влизаме в темата за престъпленията срещу живота. Когато ти си един човек, който е отнемал много животи, много тежко, по много тежък и жесток начин си убивал, на теб не ти се позволява да се много рано си отиваш. Значи една душа, колкото по-рано си отиде, толкова по-грешна душа е. Да кажем, съм наблюдавала какво се е случило с Хитлер. Няколко опити тази душа да се въплати, което още на първия месец следва аборт и не успява, след което се позволява прераждане на тези души в новоживотинско тяло. Много сложен е процеса на изплащане на карма. И хората, отивам и се взривявам, убивам 1000 човека и какво след това? Нещата са, затова за мен е висша милост на небето, че хората им се изтрива паметта и не знаят какво са правили в предни прераждания. Имаше и такъв въпрос. Да, имаше точно един такъв въпрос и питаха дали не е по-лесно, ако си знаем греховете. Изобщо не е по-лесно. На много от хората аз дори не им казвам греховете, защото честно казано ми е неудобно. Как да му го кажа сега това нещо на човека, което виждам? Понякога виждам страшни неща. Това е висша милост на небето, че се изтрива, защото ние правим и добри неща, разбира се, имаме и полезната опитност, имаме добрите неща, които правим, приятелите, които създаваме, добрите преживявания. Но често, всъщност и това е великото училище на живота, ние минаваме и през злото, защото там израстваме, там научаваме, защото след това, минавайки през всички страдания, които следват след това зло, което сме направили, ние си учим урока.
хората мислят, че да си научиш урока, това означава да си напълно осъзнат човек, който не прави никакви грешки. Виждала съм хора, които продължават да правят грешки, но душата вече си е научила урока. Тя е минала през всички тия изпитания и страдания и на едно много дълбоко ниво тя вече си е научила уроците. И макар този човек все още да продължава да прави някакви грешки, Бог му помага. Бог пречиства кармата на хората, когато те си научат уроците. Наистина ли душата сама избира родителите си преди да се роди? Така, има една, как да кажа, псевдодуховност, която определени сили така наложиха в света, че едва ли не човекът е Бог, от него зависи всичко, нали? Ние сме творците, ние сме великите и от това, което мислим и правим и всичко зависи от нас. Това изобщо не е така. Значи, това е една велика форма на безбожие, нали, която определени сили налагат сред хората. И също и тази идея е подобна, че ние си избираме, виждаш ли, родителите. Няма такъв вариант. Душата, аз тръгнах от това от измеренията. Когато дойде време една душа да си замине, тя отива в седмо измерение. Седмо измерение е измерението на справедливостта или на кармата. Управителите на това измерение в гръцката митология ги описват като Персефона и Хадес. И там на душата се прожектира филм за всичко, което тя е направила. И там се взима решение. Казва, там съдят душите. Не ги съдят. Там се взима решение как да продължи нататък пътят на тази душа. Къде е да отиде, какво да прави с един сценарий за следващото и прераждане. Нали? Това, че ние участваме висши, светли същества, които идват и се въплащават, и идват и без карма, на тях се дава до някъде някаква възможност да... Но пак е малка. Пак трябва да минеш през трудности. Колкото по-виш си, през повече трудности минаваш, нали? И светлата сила ти е начертала пътя. Аз като си давам сметка от детинството ми, от нали, какви неща са ми се случили, си давам сметка, че няма един човек, няма един миг, който случайно е така да съм срещнала някой или случайно да съм била някъде. Просто всичко е, да не говорим, че сценария той не е за едно прераждане, ами той е за десетки, може би стотици прераждания е направен напред, нали. И в този смисъл идеята, че човек, нали, човешката душа, която е дошла тук като ученик, нали, да избира, е просто наивна. Как можем да разберем какъв договор е подписала душата ни преди да се въплати в тяло, за да можем да го изпълним? И самото изпълнение на този договор ли се казва да вървиш по пътя? Човек има две програми. Едната, от която се прави сам, и тя е кармичната програма, и едната е програма на съдбата. Програмата на съдбата, това е програмата на Всевишния за докъде е стигнал в духовното си изкачване, духовната си трансформация, той е човек като съзнание, нали? И такава програма му се дава, която не е тежка, тя не е жестока, не е трудна. Тя е точно съобразена с неговите качества, физически, психически, всякакви волеви. Абсолютно е съобразена и е точна. И затова учителя казва, в изпълнението волята на Бога е силата на човешката душа. Значи, ако вървиш точно по този път, ти си изпълняваш всичките тези неща и вървиш стабилно, свестно, без отклонения. Но когато човек започва да се увлича от земни работи, сега тук има две страни монетата. От земните работи, когато човек започва да се увлича и го карат неговите страсти, неговите амбиции и неговите прекомерни желания, за обикновените не, а това се казва его. Това е гласът на егото. А гласът на егото в 99,9 случаи не е прав. Той е прав само в 1 промил от процента, когато ти говори за самосъхранение. Но това е 1 промил. Всичко останало е съзнанието на егото, което те подкарва да вършиш щуротии, дивоти или палавости. Най-меко казвам. Така. Монетата има две страни. Едното, егото ти те вкарва в такива неща, а може да минеш по-леко, но
затова са народните поговорки, като се започва от каквото си постелеш, на това ще легнеш, и каквото си надобиш, това ще сърбаш, до каквото посееш, това ще поженеш. Те са много. Каквото повикало, това се обадило, те са десетки, стотици и са най-много тия поговорки в българския език. Защо? За да може на българина да му влезе в главата, че каквото сам си направиш, цяло село да се събере, не може да ти го направи, казваше баба ми. Значи, да. Това е истината. Но има и, аз пак казвам, още една страна на медала, не е егото, а когато в програмата ти е включено, само че ти вървиш по този път и нямаш смелостта да направиш нещо. А то е включено в програмата ти. Тая програма. И тогава вече има тъй нареченото, според молитвата, Господната, въвеждане в изкушение, въвеждане в съблазън. И те въвеждат отгоре, силите, които са господарите на кармата, те въвеждат в съблазън и ти се отгоняваш от пътя само и само за да придобиеш тая опитност. Защото ти нямаш смелостта да скочиш в дълбокото, да се научиш да плуваш. Защото ако си само до кръста или до колената, драскаш по дъното, ама това не е плуване, а изглежда отвънка, че си във водата. Не. Водата вече трябва да те повдигне толкова, да влезеш до шията или в по-дълбокото и тогава там ще се научиш да плуваш. Значи трябва да влезеш в дълбокото. А понеже програмата е да се научиш по-бързо на някои неща, за всеки си има програма, нали, индивидуална, тогава Господ не те въвежда. Въвеждат те господарите на кармата, които отговарят за тебе. Има духове, които отговарят, нали? Плюс ангела-хранител. И те викат, бе, моето момче, върви, ти не си играл до сега на рулетка, бе. Вика, ти продаде кравата струва едно време 5000 лева струваше. И един вика, минаваме и викаме, бе, що не влеза? Да видя как си играе на рулетката, ли? Той влиза и след един час излиза без 5000 лева, защото ти от рулетката те не пасат трева. Значи влизаш, вижда, че имаш пари и ти ги взимат. Това е. Толкова е ясно и толкова е просто. А той с цялата си наивност мисли, че всичко е точно. Нали? Както той е почтен, така и където се въртат там цифрите, точно всичко е почтено. Да, ама. И обикновено в 90% от случаите и повече, човек прави негативите сам за себе си и няма защо да обвинява никой друг. Особено пък Бог, който те обича като родител. Сега майката и бащата ти си мислят най-доброто за тебе. Как може да си помислят друго? Значи, затова казвам небесните ни родители. Нали, Бог е 1,2 половини. Точно. Едната е женския принцип, едната е мъжкия принцип. Това е истината. Нали? И желая най-доброто и ни дава най-доброто. Но ние изхвърляме го, не го искаме. Не, това не го виждаме. Това е много семпло, много леко, много така. Нещо невзрачно за нас. Ние искаме нещо друго. И нашите амбиции вече ни вкарват по тия пътища, дето ставаме бедни, болни, нещастни и така нататък. Макар че може да не бъдем бедни, но не може да бъдем здрави и щастливи в никакъв случай, ако не вървиме по пътя. Абортите грях ли са? Или просто въпросната душа е избрала да има много кратък живот в избраното тяло, т.е. само кратък живот в утробата на майката? Абортите са абсолютно грях. Това е убийство, категорично отнемане на човешки живот. Защото душата, казахме, се вселява в момента на зачатието. Тоест, ние отнемаме правото на една душа да премине през опитността на живота, което е на земята, и се намесваме в процеса. Но светлата сила така нарежда нещата, че душа с много тежки грехове отива при майка, която също има грях, свързан с аборт. Значи, душа, да кажем, на която е била убиец и така нататък. Тоест, кармата работи и за майката, и за това дете. Нали? В този смисъл и единия, и другия си плаща кармата. Майката не може да има дете, а пък детето си не може да се въплати. Нали? Всичко е наредено до такава съвършенство, че просто е изумително. За мен всеки миг, който наблюдавам как работи светът сила, наистина едно чудо. Едно чудо, как всичко е наредено. Сега, кога се получават спонтанни аборти? Точно когато имаш карма, свързана с аборти. Тоест, предно прераждане. Съзнателно си отнел човешки живот и сега изведнъж спонтанен аборт. И след този спонтанен аборт изведнъж се получава миома.
Какво е миомата? Ами точно това. Нали? Това е болестта на жени, които са отнемали живота на децата си. Между другото, аборта наистина е тежко престъпление, защото престъпленията срещу деца са едни от най-тежките. Малките бебета, които често и тежко боледуват, по този начин носят ли урок за родителите си? Да, това е урок точно повечето за родителите, отколкото за децата. Това е. Детето слиза с този договор, който е подписал, да кажа, с Всевишния. Слиза, за да преживее тия работи, за да може да се пречистят кармичните отношения или как да направи по-бързо духовни трансформации. Да, съгласна е душата. Аз мога да цитирам дори известни личности, които са слезли по този начин, знайки какво следва. Това е, да кажа, един от любимите ми поети, който и лично го познавам, Дамян Дамянов. Знаел за какво всичко точно, беше прекрасен човек, мъж и поет. И бяхме близки приятели с него. Това е. И плюс, че сме колеги, нали, поети. И така. И поради тази причина, това, което казвам, е урок специално за родителите. Защо? Защото когато виждат детето в такова състояние, те имат много тежка карма, че не са се грижили и не са обичали някои същества. И са им направили недобри неща и сега им се връща, за да се научат на обич и на любов. Това е. Какво мислиш за кръвопреливането? Той изменя ли вибрацията на човека? Така. Слава Тебе, Господи, благодаря Ти много, че не се сетиха, след като ми беше изтекла толкова много кръв при въздушния инцидент, като паднах на скалата, никой не се сети да ми прелива кръв. И после кръвта възстанових за много месеци бавно, нали? Но без кръвопреливане, за което благодаря на Бога. Защото инак, ще кажа, то е необходимо, за да се спаси човешкия живот, да. Но винаги има обмяна, особено при кръвта. Няма начин да няма обмяна на кармични добродетели и кармични пороци. Гаранция. Две нея няма за това. Защо? Защото един силен дух трудно ще му повлияят дори от какъвто кръводарител да вземе кръв, трудно ще му се повлияе. Нали? Той продължава да си спазва линията. Но на, така да се каже, на духовете, където са им по-слаби ангелите, както казва народа, повлиява на тях и той може да изкриви, така да се каже, първоначалната линия и с това си трупа нов кармичен товар. И ако може да се избегне, това е добре. Но когато не може да се избегне, аз съм също за кръвопреливането, за да се спаси човешкия живот и да се продължи живота на човека на земята. Макар че съм против смяна на цели органи. Целият орган – не. За кръв – да. Според мене, казвам личното си мнение, което не е чак толкова добро. Ето го следващия въпрос. Ако на човек му липсва нещо в земен живот, например е беден или самотен, това наказание или неизплатена карма ли е и трябва ли да е подтик да се потруди за онова, което му липсва? С други думи, трябва ли човек да си приеме и да живее с незгодата или трябва да положи усилия, за да я преодолее? Така. Значи и е така и не е така, както казват мъдреците и на изток и на запад. И аз така казвам. И земли ми баща, светъл му път, така казваш. Значи, съгласяваш се с нещата веднага. Това е самата истина. Приемаш ги за момента и известно време вървиш по този път. Обаче след това започваш да полагаш, светлата сила иска да те научи на усилия. А има много хора, които са лентяи, мързел, значи леността им е основното качество. Той не иска да се помести от тук до тук. И следователно, след такъв много голям мързел, нали, той нищо не може да постигне в живота, а и няма опитности. Някои го правят от страх. Аз имам един познат, който цял живот
казва, че е вече стар ген, не смее да се ожени, защото казва, ами тя жена ми, ако стане нещо, ако ми изневери, ако това онова. Значи не иска да види хубавите неща на нещата, не иска и деца да има, само и само от страх той да не бъде накърнен и цял живот си живя сам и абсолютно нищо не е постигнал в живота, в смисъл дори не е помадрял да има опитности. А човек се налага понякога да греши. Да, ама тия грешки са простени. Те са грешки на пътя, грешки на работата. Нали? И така. И следователно трябва винаги човек да се стреми да си подобри живота. Да дори и материалния. Но по почтен начин. Нали? В никакъв случай по друг начин. Значи, затова се казва, че трудолюбието е един от най-големите добродетели. Ставаш сутрин и работиш. Да. Това е истината. Да преминем и към последната част от въпросите за смъртта. Въпросът за смъртта е като въпроса за раждането. Значи, човек има точно определена дата, час, минута и миг за раждането, макар че може да се изменят. Нали? Но датата на смъртта обикновено е плаваща. За 90% от земните жители, особено ние, които имат карми, имат много прераждане на земята. За тях. А за онези, които са командировани тук, на земята, те точно има определена командировката. Може да се удължи от генералния щаб, нали, да кажеш, синко, остане още 5 години. Или още 10. Нали? И съответно ти оправят здравето. Може да вече, нали, казваш, още 1-2 години я изкарам, вече не се жали за нищо, нали, както казваше един приятел. Обаче като трябва да работиш още 10-15 години, изведнъж се усещаш, че те подмаждават по някакъв начин. Но това е, знам го технологически, ама много дълго ще стане, ако го казвам как става по този начин. Нали? И рециклирането на основните клетки в организма, но става. Случва се, но това е по Божията воля. Иначе сам човек, каквито и упражнения да прави, каквито и практики от иски, източни, западни, северни и южни, колко са му измели от клетките, особено от мислещите, край. Ако не е Божията воля, отгоре, да бъдат възстановени. Това е между другото. И така. И смъртта е една духовна трансформация, която посветените чакат с нетърпение. Та лично и аз. Значи, прехвърлянето само в другото измерение е различно. Нали? И по различни поводи те прехвърлят. Кое така земните жители не могат да го приемат? Първо, защото когато се разделяш с един човек, който ти е обичан, близък, и особено си отиде, казваше, и млад си отиде. Земният ми баща казваше, за там ред няма. Нали? Не са подлед. Той че бил стар, заминал. Той бил млад, трябвало да чака. Няма такива. Да. За там ред наистина няма. Аз познавах една жена, която, затова казвам с притчи или с примери, която беше на 75-6 години и осинови едно дете. Как го осинове, не знам, ама и го дадох да го гледа. На близък ли беше, на роднина ли, не знам. Но го взема. И вика, Георги, моля се на Бога, това дете, докато стане пълнолетно, да бъде жива и здрава. Не стига, че то стана пълнолетно, но Господ ти дава да още няколко години, почти наближи 100 години и тогава си замина. И то леко и бързо. Значи, това показва, аз като я погледнах, виждам горе-долу докъде е линията и викам, ти осинови това дете, ама викам, малко сега на кой ще го оставиш? То 3-4 годишно ли беше? И тя вика, аз моля всеки ден Господ да ми удължи живот. И най-сетне Господ чу молитвата и го удължи. И то толкова много, колкото невероятно беше. Но е факт. Казахме, че има сили на разрушението, както има и сили на съзиданието. И те са част от божествения лъч на мъдростта, които работят. Защото няма как да има обновление, ако няма разрушение. Нали?
И по-нишето трябва да отстъпи място на по-висшето, така както сега започна да се случва на Земята. Съответно, силите на разрушението работят все по-силно на Земята, за да може нишите неща да си отидат. Какво е смъртта? Като принцип, това са светли духове, светли, не знам дали са светли, но това са бледите конници, както ги нарича Йоан в Откровение, които между другото наистина са конници. Когато почнах да ги виждам и да ги чувам, чувах конете, цвиленето, всичко. Нали? Как преминават. И наблюдавах, това беше началото на лятото, първо беше през няколко дни. Когато те се появяват, винаги се появява и кукумявка. Тоест, има си такива ни съпътстващи неща. Откъде идват те? Те идват от портали, нали? Те не са от нашата земната сфера същества. Те идват от портали, от други светове. Какви са тези други светове? Къде живеят тези същества? Нали? В материалната вселена има, освен Слънцето на всяка една вселена, на всяка една слънчева система, има и така нареченото черно слънце. И на черното слънце живеят тия същества. Нали? Те са в друго измерение, те са друга невидима за нас. Няма форма в Вселената, която да не живеят същества. Няма такава. Те просто са в друго измерение и нашите сетива и сензори не могат да ги видят. И аз ги наричам демонични управители в моите обучения, съм ги наричала. Те живеят на черните слънца. Те живеят и на планети като Плутон, каквато е планетата Плутон, която е планетата на смъртта, чрез черното слънце на нашата слънчева система и чрез планетата Плутон се създават тези портали, за да могат тия същества да преминават и да работят. И този принцип да работи. Това са множество иерархии. Това е един цял лъч на сътворението, огромна иерархия същества. Нали? Мислим, че смъртта е един дух, който идва с косата, взима ни душата и толкова. Не, това са огромни същества. Значи, за да си отиде една душа, минават 13 иерархии. Някои от тях ще ги обясня. Първата иерархия, това са точно конниците. Те белязват тази душа. Когато премине и ти си душа, която има карма, заради която... Това винаги е карма, свързана с убийства и с... нали, ако ти си отнемал живот, твърде вероятно е в един момент тези конници или носиш такава карма, защото можеш да носиш и чужда карма такава. Тези конници, ти си видим за тях. Нали, за тези същества. И те идват и слагат печат. Белязват те. Печата се слага на седмото тяло и изглежда като сърп. И това е първата фаза. Могат да минат 5-6 месеца, докато не дойде време тая душа наистина да си отиде. И през това време работят другите иерархии. Като финала са последните 3 иерархии, които можем да наречем смъртта, което всъщност режат нишките. Човекът има 3 най-важни центъра, чрез които въобще съществува. Нали? Слънчевия сплит, който ни захранва с енергия от материалната вселена. Нали? От слънцата, да кажем. Слънчева енергия. Сърдечната чакра, която ни захранва с енергия от ангелската вселена. И 7 чакра, която ни захранва с енергия от божествената вселена. И съответно, връзката ни с тези вселени е една нишка, която на слънчевия сплит изглежда като сребърна нишка. За хората, които виждат. Мисля, че другите нишки не са описани, може и да са описани, нямам представа, но Георги ги е споменавал. Следващата е златната нишка, която идва от сърцето и е връзката с ангелските иерархии, и диамантената нишка, която е връзката с божествените иерархии. И има си 3 иерархии същества, които режат тези нишки. След
след което има духове транспортьори, които, да кажем, те са духовете, които помагат една душа да се въплати. Но те са и духовете, които въобще отговарят за движението на душите във Вселената. За да се преместиш от една планета на друга, или това са огромни пространства, които тия духове чрез ускоряване на времето преминават, и те винаги съпътстват, примерно, астралните пътешествия. Няма как да правиш астрално пътешествие, ако до теб няма такъв дух, нали, който има пропуски за всички нива и през всички антигравитационни пояси, защото всяко едно тяло си има антигравитационен пояс, през който владее. Примерно, ти земната сфера няма как да напуснеш, ако нямаш пропуск. Пропуск имаш, ти дава чистотата. Когато ти имаш чистотата, можеш да излезнеш от тази сфера и да отидеш на планета, да кажем, ако си човешка душа, която е, нали, малко по-високо трептяща, и да продължи развитието ти. И значи тези духове транспортьори помагат, когато една душа трябва да си отиде, всъщност те правят този лъч, или хората го виждат като тунел, защото го виждат отвътре, но ако го видиш отвън, той изглежда като един лъч, през който всъщност душата преминава. Винаги има един Михаил до тая душа. Тоест дух, пазител, който я съпровожда до другото измерение, където тя трябва да отиде. Нали, ако да кажем душа, която става в самсарата, тя отива в 7-мо измерение. Там, където, нали, споменах, е мястото, където протича, нали, където е везната, голямата везна. Как ще продължиш нататък? Какво си научил, какво си направил и нататък какво те очаква? Ако е душа, която вече излиза от самсарата, съответно той лъч я изтегля нагоре в ангелските и божествените иерархии. Значи има един Михаил задължително, който пази, затова казват Архангел Михаил, който взима душите. Не, той не взима душите. Това е, нали, дух от тези иерархии, който просто пази душата, защото една душа, когато пътува, наистина се минава през сфери, които са, бих казала, опасни. Да. И задължително ти трябва пазител. И има и една душа много често на роднина. Нали? Много хора виждат роднината. И казва, дойде, да, по този начин, нали, Бог те, как да кажа, отиваш при нещо познато. Те са утешителите, роднините. Душата изтеглят с един светлинен лъч, само се полага на човешките души да ги изтеглят по този начин. И ако има масова смърт, ги изтеглят всичките един след друг, като искри, заминават нагоре. И човек в зависимост от, казвал съм го някъде, от съзнанието до къде е стигнал, той разбира дали е вече в физическото тяло или го е напуснал. Нали? Защото има хора, които не знаят, че са го напуснали, тъй като ето тяло продължава да съществува и продължава да се движи, но то вече е само една енергия, много силна. Онези, които преминават в отвъдното, аз дори не мога да кажа, че са починали, че са мъртвци, че са умрели. Просто не ми идва отвътре да го кажа. Но заминалите в отвъдното или в вечността вече, те могат да контактуват, особено ако са на по-висока степен на развитие духовна, с живите. Но на нас ни тежи това. Аз се смятам от позицията на най-обикновен човек. Не можеш да го видиш вече този човек срещу тебе седнал, да си поговорите, да се здрависате, да се докоснете, нали? И да му усетиш излъчването. Но ако си вече достатъчно духовно ниво, когато слезе той като дух, ти му усещаш излъчването и можеш спокойно да си говориш с него, както аз сега говоря с теб. Това е напълно, напълно възможно, или както баба Ванга е говорила с всички духове, включително и духовете на животни. Не само с човешките, а и духовете на животни. Значи тя можела да контактува с всички. Дали са били тук или в отвъдното, няма никакво значение. Защото за Бога няма живи и мъртви, всички са живи. Само че са на определена степен на развитие. Но на Земята е казано и много са ни плашили със смъртта, особено различните религии или организации и така нататък, с това, смятайки, че по този начин, за да може да влияят върху човешкото съзнание. Иначе всички посветени са отивали, богомилите с песен са се качвали на кладата. И с радост
защото значи, че напускат. Ще кажа само един епизод, който може би не е толкова известен. Свети апостол Андрей, който е, може да се каже, Андрей българо-благословител, така са го българо-благословител, който е живял най-много покрай Черно море. Затова там има много параклиси и така нататък, Свети Андрей. Това е брат му на Петър, който е изпратен тук да е мисионер, посланик. И той започва и развива много тежка дейност в България и в тракийските земи, които са били покрай Черно море, специално в този район. Но естествено винаги е имало от хора, римляните, които са били, България е била също римска провинция, която е римляните и губернаторите, които не са го обичали. Разбира се, а и обикновени хора, които не са го обичали. И го предава един човек такъв най-обикновен, който е бил, да кажа, като кмет на града или на селото, там където е живял последен път. И отиват неговите последователи апостоли и казват, мислят да те разпънат, да те убият. И той каза, от това по-хубаво няма. Слава Тебе, Господи, че ме прибираш. По този начин аз искам да бъда разпънат, както се разпънат и повечето от учениците. Те заминават с кръстна смърт, и като Петър включително. На следващия ден идват войниците и го хващат. И губернаторът го осъжда, защото он е мой приятел, дето не го обича, защото неговата избраница за жена е последовател на Андрей и не иска да вземе този човек. Просто не го обича. Казва на губернатора, за да се мъчи по-дълго, да не му пробиват ръцете и краката с грози, защото ще му изтече кръвта и ще умре от малокръвие по-бързо, ами да го вържат така на кръста. И да виси там. И те наистина го връзват. За краката и за ръцете и го разпъват. И го оставят. И през това време обаче той в пълно съзнание започва да идват хора и започват да... Той им говори. Един ден, втори ден, ден и нощ, непрекъснато. Там се тълпат под кръста хората. Това е на мястото на разпятието, където е. И на третия ден хората виждат, вече стават негови последователи от словото му само. И отиват при губернатора и как той вика, честен и почтен човек го е разпънал. За какво? Той няма никакви грехове. Събират се пред губернатора и започват да му викат. Искат да го освободи, да го пусне. И той казва, колко са невежи, колко са нещастни. И вие искате това, нали? Те викат, да, ти ще отиваш праведен. Аз не искам това. Аз искам, и след няколко часа наистина умира на кръста, аз искам Господ да ме прибере. А вие искате да ме свалите отново долу. Аз вече съм горе, душата ми е там. И 4 дена стои на кръста и им говори. Така, значи смърт има ли? Няма. Това е. И ще отива с усмивка. Както и много хора съм видял, наистина усмихнати да си отиват. Скоро преди една година точно отиде един наш приятел. Духът му вчера беше тук, който вика, беше толкова тежко болен 4-5 години, на легло, не можеше да шава и ще отиде усмихнат, защото ще отиде праведен. Това е най-важното сега. Значи за този момент човек вика да го спасиме обязателно. Ама ние се стремиме да му спасиме душата, тялото. Затова съм против присаждането на органи, защото цял орган взимаш от друг, той не е твой. Присаждане на органи. Само Господ виждал съм как може да там ли е органа, може да се възстанови. Всеки един орган. И наистина, дори и тия, които са жизнено важните органи, аз съм го виждал. Значи, Бог може да го направи това, защото Той лекува. Не, аз нито някой друг лечител, който казва, аз съм лечител. Ти си лечител, защото Бог е пожелал да си лечител. Но ето това е. И затова само виждам с тия мощни молитви и мощни неща, как може да се преобразува органа. И това, тия чудеса вече за мен лично се ежедневие. И няма нищо чудно в това. Това е нещо естествено, когато знаеш същността на природата. И заради това смъртта трябва да я посещаме така доста спокойно и философски. Така посещат мъдреците. Вече по мъдрия човек това е мъдростта. Я сеща така.
земният ми баща беше мъдрец и си отиде от тъй наречената диамантена смърт за 10 минути, защото точно такъв беше. Той умееше, знаеше за всичко и го очакваше. И знаеше деня. Всичко е точно. Така че не е толкова страшно, колкото с продължение на векове и на хилядолетия са ни набивали в главите. Да, само тук е живота, това е истината и така нататък. Освен това, той беше казал: синко, не искам гроб, не искам паметна плоча, не искам нищо. Тя работи не са добри. Аз заминавам, тук беше една моя същност, но аз не съм това. Както са го казали духовните учители и адепти. Да, така е. Ако продължавам да говоря в този дух, ще кажа, че тук идваме, изпълняваме онова, но ние сме като артистите. А да не говоря, че когато имаме някаква карма помежду си, те ни правят един колектив. Баща, майка, деца, вуйчо, свакой. Слизаме непрекъснато на грозно и си сменяме ролите. Особено ако има убиец и жертва. В следващия живот стават баща и син. Или стават любими и любима. Или нещо от този сорт. Господ ги свързва така, че да могат да си изплатят този кармичен дълг. Един е жертва, един е убиец. Да, иначе не става. Ако не ги събере по този начин, как ги събира? И ред други неща може да се кажат. Може да се каже, че когато се съгласиш, имах един колега учител, на който сина му загина на 12 или 13 години в река Искър, като отива да се къпят в един вир, те са на пионерски лагер. И едно дете тръгва се дави, той спортист и добър пловец, вади го. След това второ почва и втори път го изважда. И следващия ден, като отива да се къпе, той скача в това и не може и не излиза. И докато го извадят, беше се удавил. Беше той, моя колега, това беше единствен син, беше му много мъка. И жена му не можа да издържи, след една година почина от мъка, а той успя да се възстанови, но беше започнал да пие. 4-5 години пиеше от мъка, но по едно време една млада жена. Значи си го хареса, 20 години по-младо от него, той вече беше на 50 години, може би и повече, и се ожениха. И тя го възроди. Значи любовта само може да те възроди. Спря пиенето, стана съвсем друг човек, прекрасен. Беше ми и съсед. И освен това много по-възрастен от мен, беше приятел. Ние си контактувахме. И какво стана? Искам само да кажа как Господ дава. И той ми каза, не вярваше преди това в Бога. Обаче след като сина му заминал, започва да вярва и си говорихме по такива, повечето религиозни теми тогава, но и духовни. И изведнъж жена му роди момче и момиче близначета. Хубаво. Пораснаха децата и той вече пенсионира си и така нататък. И дъщеря му роди 2 близначета момичета, а сина му 2 близначета момчета. И викам, понеже се съгласи, той се казваше Никола, и му викам: Кольо, понеже се съгласи с Божията воля, Бог сега ти даде 3 по 2. Близнаци. Значи, той имаше близнаци и сина му и дъщеря му близнаци. Така дава Бог. Така дава щедро, когато се съгласиш, защото неговия син си заминал, но той вика: аз говорих с сина ми. Говорих с душата му и той каза: тате, нали исках да стана на земята пилот. И сега в това нашето училище има портрета на детето, дете-герой, говорят. Исках, вика, да стана на земята пилот. Сега съм пилот на летяща чиния. И вика, един път над нашата къща, там, той извън населеното място, така живееше, сега е цяла махала там, дойде, вика, една звезда светеща, вика, едно светещо кълбо, и седя 15 минути над къщата, аз разбрах, че това е сина ми. Защото той каза: аз някой ден ще сляза и ще ме видиш. Вика, не го видях, обаче видях летящата чиния. Та такива работи, такива чудеса. Много хора, които изпращат близките си, се замислят за това какво се случва с душата, когато мине отвъд, дали се среща с роднини, какво означава да отидеш при Бог. Ами, ще кажа един истински случай наскоро. Тя и Силвина е свидетел. Имам един вече ми е приятел така близък, който каза, като се прехвърлих в отвъдното, баща ми ме посрещна. Значи, защо те посрещат роднините и познати души? Изпращат при тебе.
Значи тия души, тия духове, които са познати, за да може леко да те въведат в отвъдното. И да може да възприемеш всички тия неща и да разбереш, за да се отделиш от земното и да се отделиш напълно. Защото много е, така лично на мен ми е така тъжно и не ми е много приятно, когато много души, които са отдадени, ама толкова много на материята, примерно един богат и заможен човек, той имал яхта, конюшня с 15 коня, има едно огромно имение, 100 декара, обзаведено, дворец и така нататък. Толкова привързан към материята и заминава нагоре. Изведнъж. Да, случва се, може да е от най-обикновена инстинкт, ама си отива. Не мога да го спасят. Той като дух идват роднините му да му казват, че вече е в отвъдното, но той не иска да напусне земята и става тъй наречения блуждаещ дух. И тук стои. И фактически той от тук стои и продължава да се грижи за това. Тоест, той няма как да повлияе на своята собственост. Обаче има тия желания и мераци, които са прекомерни. Защото те се запазват. Обикновено се запазват горе. Значи, нашите желания, ако не се изпълнят прекомерните или страсти, или амбиции в този живот, те се прехвърлят в другия. Тъй като, пак сидиш на земята, пак се въртиш и така нататък. Давай да и продължава. А ако случайно ти не слезеш, значи се прехвърлят в твоите наследници. Те започват да имат същите желания, същите амбиции. Но пътят на душата е изписани са много хиляди страници, къде и какво и как, нали? Аз няма смисъл да го повтарям, защото където преминават през чистилище, те преминават през ремонтното депо на битието, така се казва официално. Това е цяла Вселена, където отиват на ремонт душите. Значи, душите. Не за претопяване, за ремонт, а претопяването вече е основен ремонт. Това само мога да кажа. Как най-лесно човек може да излезе от тъгата след смъртта на близък човек? И по-скоро, може би, въпросът е, ако твърде много или твърде дълго време тъгуваме и мислим за един човек, който вече е отвъд, не му ли създаваме трудности по този начин? Много. Затова земният ми баща, който беше много високо посветен, каза: никакво жалеене, никаква... Значи, на мен през цялото време ми беше весело, 10 минути след като си отиде. Вече така. И просто, защото неговата душа беше доволна. 10 секунди преди това говорих с него. Сам си затворил очите и това е диамантната смърт и си отиде леко. И знам, че му е приятно, добре му е, идеално му е. Веднага отида в светлината. И понеже знам, така леко и приятно ми стана. И после на другия ден на погребението един приятел ми: Георги, направи се натъжен, бе. Абе, баща ти го погребеме, погледни колко народ е дошъл тука. Викам, ама аз знам, този народ не знае неща, които аз ги знам. Затова, викам, ми е весело и спокойно на душата. Значи може да се преодолее тъгата последния начин. Ще кажа една максима. Тя е следната. Ако не може човек сам да излекува душата си от мъката, може да излекува неговата любима. Ако човек няма любима, могат да го излекуват неговите приятели. Ако човек няма и приятели, тогава може да го излекува само Бог. Значи, какво искам да кажа? Когато човек се обръща към любовта, към любимата, започва да мисли вече за живите и за други хора, започва да се грижи. Тогава започва да намалява тая тъга, защото ти си ангажиран с нещо. И добре е да бъдеш ангажиран много с това. Даже има хора, които започват да работят на 2 места, само и само това да замине. Така. Значи, любимата. Ако не, с приятелите винаги, истинските ти приятели, ще ти кажат една топла дума. Те ще отнемат от тъгата ти, когато си с тях, и ще разтушават по този начин. А ти, когато се свиваш, когато си саможив и си непрекъснато в тъгата си, ти не можеш, няма как. Тя непрекъснато започва да те мачка и става все по-тежка и по-тежка. А освен това, ти бъркаш и един основен космичен закон или един принцип на Бога. Ще кажа и за малко и след него. Но когато и това не помогнат приятелите, нямаш приятели, никой. Тогава трябва да се обърнеш към Всевишния. Ето, за това са молитвите. Една майка имала една единствена дъщеря и дъщеря отива на 20 няколко години и си заминава.
И майката се тръшка, ама реки от сълзи, както се казва в една народна песен, клетвите и мила мамо, земя и сушия, сълзите и мила мамо, река направия. Значи и тя толкова, това е, че взели еничър стоил, едничко черно на майка, тя е народна песен. И тя толкова много жалила. И тази майка по същия начин жалила. Обаче какво става? Един ден майката сънува, явява се дъщеря й и вика: майко, ви сега, стига толкова да ме жалиш, стига толкова, вика, сълзи и стига толкова вой, стига толкова ходене и свещи си ви палило. Вика: аз съм добре. И Бог ме е сложил в рая да паля кандилата. В рая има много кандила. Обаче ти като плачеш, гасиш кандилата и аз нямам една минута почивка. Всека минута ги паля. Аз ги паля, ти ги гасиш със сълзите. Аз ги паля, ти пак ги гасиш. До кога? Спри да плачеш и спри да ме жалиш. Аз съм в рая на такава служба да паля светлина, кандила. Бог ме е служил, а сега ти непрекъснато ме бъркаш. Продължаваме към следващия въпрос. Кое е по-добре? Кремация или погребение? Какво мислите за всичките ритуали покрай погребението и как можем да ги избегнем? Имам предвид заравянето на дрехи, храна, пари и така нататък. И още един допълнителен въпрос. Добре ли е предварително да уредим погребението си? Така. Ще кажа, че много неща са останали не само от християнския обичай или от религиозния, или от езическия, а са останали просто от различни вярвания и различни народни поверия и различни суеверия, най-вече. Сега, на много хора, може би няма да им стане достатъчно приятно онова, което ще каже и ще чуят, но трябва да им каже истината. Няма как. Пък, както искат, така да го приемат. Значи, погребението е изпращането на душата, но душата вече не е там, разбира се. Тя вече е станала и е останала в тъй нареченото етерно тяло, вече е свободна, движи, но е длъжна тук да седи около 40 дни, които са, за да може да мине този карантинен период и след това да замине нагоре. И вече там я определят. Минава през тъй наречения съд, който е съд на душата, първия, през портийските поти, които се казват първите, след това са райските поти, който е за рая. Няма да влизам в подробности да описвам, защото то е много интересно. Така. Сега, за предпочитане има два вида, както се казва. Погребението е погребение в земята, което е показано още че с гугутките, когато Кайн убива Авел и се чуди какво да го прави, изведнъж и вика: Господи, какво? Вече се обръща и Бог изпраща две гугутки. И едната пада мъртва на земята и другата слиза и започва да заравя с крачетата, с клони и с листа. И тогава Кайн се сеща и вика: в земята тя го залавя, да залови брат си. Нали? И изкопава гроб и го залавя. Това е първото погребение. Така. Значи това е един начин за изпращане на тленните останки на човека. Те затова се казват тленни останки. Тленни, защото са временни. Така. Другия е чрез изгаряне. Нали? И има и трети начин, когато си заминават така великите духове с тялото си, който се казва успение. Според църквата. Нали? Така. Значи всичко си е наред. Ще спомена, че най-добрият начин за большинството хора на земята, които са специално тук идват с много прераждане, е погребението. Заравянето в земята. Но те трябва да бъдат заровени без нищо, защото те нищо не им трябва в отвъдното. Това са едни тракийски обичаи, но те са имали друг смисъл. Траките и тракийските жреци са били посветени. Така. Но друг смисъл са имали тия обичаи там. Нищо не трябва да се слага. Освен това, всеки един от мъртвите не трябва да има нито камък, нито снимка, нито паметник, нито скулптура, абсолютно нищо. Заравят се в границите, това се знае, че е гробище и наистина една по-такава земя, през която не трябва да се минават, нали, не трябва и дори животните да кръстосват, то трябва да бъде добре заградено, нали, и вътре да бъде, така да се каже, спокойствие. На спокойствие да се разграждат химическите елементи от или глиненото
тялото направено от кал, а това е от таблицата на Менделеев. С изключение, само очите не са. Те са от извънземна лъчиста материя. Така. Следователно, защо? Всички елементи, които са, пак ще отиват в майката Земя. Само че ще кажа нещо. Всеки един от тия елементи, от най-дребния до по-големия, имат щемпел, т.е. един код на Вселената и то код е на душата на човек. Всеки един е белязан. Те се пръсват на различни места. Може да отидат във водата, във въздуха даже, може би някои да отиват, но в земята, в скалите, водата, където са в пръста и така нататък, в растенията отиват под различна форма, пръскат се. Те са милиарди по милиарди клетки. Какво става? Човек се преражда отново на земното кълбо. Хубаво, идеално. Ама тялото му е пак от кал. Сега телата ще бъдат кристални, а след това ще бъдат повече от благородни кристали, такива скъпоценни камъни, девек, така може да наречем тялото, и после ще бъдат скъпоценни метали. За трите тела, за които е написал още свети апостол Павел. Така. Значи, когато стане тялото и започва да се възпроизвежда, по енергиен път от всички земни субстанции, където са отишли, тия клетки се събират и произвеждат новия ембрион. Ау! Кой от докторите го знае? Питам, между другото. Значи, пак същите. Обаче произвеждат тяло, което е човешко тяло пак. Ама със същия материал. Не се ползва нов материал. Вижте колко е просто. Така. Защо не трябва да се изгарят тия тела? Защото те имат един чип в главата, който е много малък. Този чип съдържа информацията, защото човешката душа се състои от 3 субстанции. Значи, това е една молекула, която се казва метамолекула от 3 метаатома. Атома на духа, атома на душата и атома на опитността, който се казва семенен атом, откъдето изниква семето, ядото, ядения атом. Ядения атом, цялата информация се съдържа точно в това кристалче, което е твърде малко, но когато се влезе в крематориума, изгаря. И тогава в следващия живот човек трябва наново, цялата му опитност е имал 100 живота преди това. Цялата му опитност става на дим. Ето, казах го. За да го знаят. И каквото и да се пише, това, което го казвам, е самата истина. Кой може да се изгори? Може, да. Тялото на кремация. Тялото на кремация се дава само на онези духове, които са слезли отгоре и не са минали през земната еволюция. От камъче, метаатом и метамолекула да стане до човек в човешко тяло. Да. И едните са отдолу, едните са отгоре, но когато стигнат определена степен на духовност, те са равни. Примерно, равни са с аватарите, които слизат отгоре. Аватара е отгоре. Но и земният аватар, когато достигне до това ниво, те са абсолютно равни. За Бога са равни. Както адептите, които слизат отгоре, и другите духове, които слизат командировка. Ако си командировка на земята, имаш право да ти изгори. Защо? Защото цялата опитност вече не е там, а е горе. А когато човек вече няма тая миналата опитност, със всеко едно изгаряне, той започва от начало да трупа опит. И е като едно дете, примерно, все едно, че за първ път слизаш на земята и нямаш никаква опитност. И си много невежа в практическите земни работи. Аз мога да посоча собствения си пример със себе си. Точно понеже нямаш никакъв опит, ти си много наивен. Ти си много... Да, те ти викат, ами това е прост човек, остави го. Не се занимавай с него, защото той не знае нищо. Всичко космическо ти е ясно, ама земно нищо не ти е ясно. Защото нищо не си опитал, нищо не си пробвал. И от дете трябва да започнеш да се учиш много бързо. Нали, когато си за пръв път,
става въпрос. А сега има много духове, които са за пръв път на земята. Така. Но, понеже информацията моментално ти си отгоре, тя отива на това място, откъдето си. И там е съхранена. И дори да ти изгорят тук така, физическото тяло от тленните останки, нали? За теб не важи. Но за другите важи и не е толкова приятно да бъдат изгаряни. Това е което мога да кажа сега за сега. И твърдо съм против да се поставя нещо на гроба. Кой храни? Да, може да... Баба Ванга е казала, не го носете там да го разнасят кучетата и котките. Раздайте го на съседите, на близките, на познатите и го налечете за еди кой си. За еди коя си душа. Да, това е по-доброто. Особено този менталитет на изток, гледам, че има места, където носят само цвете, вино, да прелеят свещица, мед и питката на хляб. Но аз съм роден все пак в Шопско, където е там, отгоре върху гроба постилат един бял месал, една бяла покривка и нареждат, ама баници, ама ястия, ама готвини, ама носят ги с тенджерите направо там. Направо бях щастен. Но там, душата да опита от всичко. Това са суеверия, които са останали от хиляди години. На душата нищо не трябва. Дори не трябва и такова цвете откъснато да й носиш. Засади на гроба цвете, засади някакво дръвче, някакъв храст. Един шипков храст, ако засадиш, майка ми казваше така. Светъл път, майко, усещам си за тебе. Вика, виж какво, няма отгоре да ми слагаш, защото правеха на гробовете, те им слагат една плоча, за да не тревясват. Или ги посипват отвънка, отгоре с мозайка и така нататък, нещо, или цимент. Вика, не искам нищо да ми тежи. Майко, ама ти няма да си там, какво да ти тежи? Не, искам тревичка. Аз съм от село. Щом съм си от село, аз искам тревичка, храстче, какво има това? Какво порасне? И наистина на втората или на третата година естествено поникнаха едни някакви цветя, които тя обича пелониките. Дали някой ги беше насъдил, не знаех. И храсти. Наоколо се явиха такива шипков храст и още един храст някакъв. И аз викам, на сина викам, няма да ги вадим. Нека си седат. Баба, ти искаше тия работи, нека си стоят. Така. Нещо, което е важно да знаем. За числото на живота и числото на смъртта. Числото на смъртта е 40. Числото на живота е 42. Една душа, след като е починала, трябва да преминат 42 дни, през което време душата е около тялото и около близките. Нали, тя не може да премине в друго измерение в този момент. Тоест, преминаването става след това. И ако хората, така както правят с кремациите, изгорят тялото, просто са нужни 42 дни, за да може всичко, което е останало в това тяло, като казвам физическо, това не е само физическото тяло. След смъртта има един много специфичен разпад на всички тела, при което всъщност към семения атом се изтегля се цялата тази информация. Затова от всяко едно от телата се изтегля информация. Изтегля се информацията от самия семенен атом, който казахме е в главата. И за това нещо е нужно време. Но всичко е по Божие допущение, нали така? Хората правят различни такива... Аз изключително много последните години заобичах човека и една невероятна, как да кажа, какъвто и грях, каквото и да срещна, нали? Знам, че това е един велик сценарий на небето. Да, хората от тях зависи наистина в някаква степен, но трудните неща, през които минаваме, в крайна сметка са един сценарий на това измерение, чрез което ние израстваме. Така че трябва да сме безкрайно прощаващи и разбиращи човешката природа. Голяма част от нашето съзнание може да проектира живота си. Значи, тая програма, по която се движиме, на съдбата, която е, ние може да я направим съвсем лека и съвсем тежка. Ето, това е вече от нашето съзнание зависи.
Когато нашето съзнание е обременено и виждаме само черните краски в живота, ние ги привличаме, ние сме магнит. И всичко черно се струпва върху нас и вървиме уж изпълняваме програмата, ама изпълняваме по най-лошия, по най-нежелателния, по най-тежкия начин и най-мъчителния. Едва. Значи, а за това сме виновни само ние. Никой друг не е виновен. Значи, защото и нашия ангел-хранител, който е, той ти говори тихо, кротко, с един нашепваш глас, нежен, фин. Това не де да правиш, това да правиш. Обаче егото го заглушава. Защо раздаваме жито, когато човек е починал? Нали житото е живот? Къде е общото между живота и смъртта? Житото не е живот, то е безсмъртие. Както съм наскоро така открих, че нарът е едно от растенията на безсмъртието. Както и житото. Защо е било така? Това, разбира се, е древен тракийски обичай, нали, който е останал с пожеланието тази душа да премине към безсмъртния живот. Нали, затова се дава жито. Тоест да й се простят греховете, да премине леко през всички там трансформации, които са, и да й се даде безсмъртния живот. Древните са знаели, че това тук е едно преходно състояние. Чистинския живот, не е това. Безсмъртният живот е безсмъртен. Наистина. И той може да се каже, дошло е вече времето, че има някакъв край, но той пак остава безсмъртен, само че душите, които са изключително неправедни и изключително грешни и не са си научили урока за тия стотици, а и хиляди прераждания тук на земята, да се научат на истинска обич и любов, дори и помежду си, да не говорим към всичко и към всички, те отиват за тъй нареченото претопяване. Претопяването е претопяване на душата, но единният космически код, който е като нашето ЕГН, да кажа, вселенския код, остава. Тя не може да изчезне. Тя е безсмъртна. Но преминава през тая абсолютна чистка претопяване, както се топят металите всичките в големите домените пещи, примерно, и от тях пак се правят нещата. Значи една кола или 100 или 1000 или милион отива за претопяване и после пак от всички тия метали пак произвеждат нова. Да. И пак е автомобил. Значи безсмъртието остава. Това е безсмъртният живот. И когато човек вярва в безсмъртния живот и има една такава непоколебима вяра, ако вярваш в безсмъртието, значи вярваш в Всевишния. Вярваш в Твореца, оня, който ти го е дал. То е едно и също. Абсолютно. Защото това е великата светла сила над нас, тая велика вселенска разумност и вселенския разум, или може да се каже всемилното съзнание, което е Твореца на всичко. И към което се стремим да приличаме на Него. Той има различни имена. И ние за кратко го казваме Бог. Нали? Но Бог в никакъв случай не може да го оприличим на отделно същество, с изключение на Божия Син Исус Христос, който е слизал тук в тялото на Исус. Но това е била една огромна, или т.е. от огромната част на Христовото създание, една малка част се е вселила на земята, за да покаже наистина на хората какво значи безусловна любов и обич. Защото той е казал, не само да обичаш ближния като себе си, значи не е по-малко. Най-напред да обичаш Всевишния повече от себе си, да обичаш Господа Бога. С всичкия си разум, нали? С цялото си сърце, с цялата си душа и с всичко. Това е първата заповед. И втората, да обичаш ближния като себе си. И третата, която е казал на учениците си, да обичаме враговете си. За тогава. А сега вече има и тая максима. Не само враговете си, да обичаме и предателите си. Без това новото време не може, защото имаме ново съзнание, което е надраснало старите неща. И има много добри неща сега в света, но все още не са на тая висота на доброта, на човечност и дори да не са достигнали до стъпалото
на истинската обич, да не говоря на стъпалото на истинската любов, която е божествената любов. Казах за пътя, който е на душата в земната сфера. Тоест, докато тя има карма, тя минава от живот в живот. От едно измерение в друго измерение. От едно състояние в друго състояние. Но когато дойде момента, тази душа вече се е научила всички уроци, които са за целия сценарий, който е написан за тази конкретна душа. Всичко вече е изчерпано, всичко е научено. Тя е минала през всички опитности, които трябвало да мине. Това вече аз го наричам безсмъртния живот. Тоест, тая душа преминава към безсмъртния живот. Как става това? Ако за душите, които все още са в смъртния живот, с тях работят ангелите на смъртта. И те си продължават. Нали? От измерение в измерение учат си уроците в земната сфера. Когато такава една вече израснала душа дойде момент да си замине, нея не идват да я вземат духовете на смъртта, не идват те, но идва висш светъл дух, който прави светлинен портал и я изтегля там, където тя е. Тоест, ако аз съм Елохим, идва Христос лично и ме изтегля в Божествения свят, в Елохимния свят. Тоест, процеса на този кармичен цикъл за такава душа завършва и тя се завръща от дома. Затова Георги казва за посветените, това е една радост. Ако ти останеш в този свят, който не си научил уроците и си продължаваш да въртиш, за каква радост да говорим? Значи, учителя казва за такива хора, те са фалирали. Отидоха си и нищо не научиха. Фалирали си отидоха. Но ако ти не само, че си научил, но ако си служил, ако си израснал и си допринесъл този свят да стане едно по-добро място за другите души, едно по-добро място, ти си отиваш с радост за нещо, което си е свършил. Както учителя казва, една малка работа свърших тук на земята. Да. Сега, когато ни предстои да изживеем още една година, да си пожелаем да изживеем мъдро. Да. Значи мъдро и обязателно трябва да включим тук и истината и любовта. Да не бягаме от истината, защото ние трябва за нашето духовно извисяване не трябва да търсим кое е лекото, а кое е полезното. А полезното някой път се налага много усилия да вложим в полезното, което е за нас полезно. А изглежда, че е трудно, но в крайна сметка винаги пътя става след това все по-леки и по-леки. Да си пожелаем за годината, която ни предстои напред, тогава едно израстване в лекота, в приемане и в осъзнаване. Дай Боже за повече души да бъде това, защото наистина е важно. Знаете ли колко малко е нужно? Колко малко беше нужно през този период, който мина, за да една душа да се включи в този огромен процес на божествено лечение, който течеше. Една молитва. Кажи една молитва. Обърни се към светлата сила с чисто сърце. Погледни на делата си. Какъв си бил, какво си бил. Добре ли е било, не е ли добре било. Ако смяташ, че не е било добре, поискай прошка. Тъй, че за новата година наистина осъзнаване и лекота, много хубаво го казваш, дори блаженство. Между другото, едни от проявите на божествената мъдрост е блаженството. Аз казвам на новата година, новата бъднина, защото тя още не е минала. На новата бъднина, която е 2021 година, да си пожелаем наистина мир и хармония и душата ни да бъде в едно спокойствие и да нямаме никакъв страх. Защото страхът е най-опасното нещо на земята. Значи, тъй като той ни води към недобри неща. Трябва да бъдем смели, спокойни и повече да разчитаме на Всевишния, защото той е силата, която ни помага и която ни пази от всичко. Трябва да запазим наистина този мир и каквото и да се случва с хората около нас, преди всичко да търсим решението. Как можем да им помогнем? Какво можем ние да направим, за да променим нещата? Аз ги разделям хората на два типа. Обърнати към проблема, обърнати към решението.
Нали? Повечето хора, за съжаление, са обърнати към проблема и мислят само за проблема. Ама потърси решението. Ма толкова е просто, нали? Какво хабиш енергия в проблема да се занимава с него? Така че да сме обърнати към Бога, който е нашето решение за всички уравнения на живота ни.